Здравейте, приятели, от най-студения град в света, Якутск. Днес, на Антонов ден, обявявам новия канал Дон Антон. Докато се хапвам сладолечи, много от вас коментираха под последните видеа, че гледате на мен като човек за пример и ви се иска да направя един канал, в който ви давам съвети на най-различни теми. Да съм пример, това не е само ласкателство, а и голяма отговорност. И затова ще се постарая в немалко аспекти, в които мога да бъда добър личен пример, да ви поведа в това, което смятам за правилния път и правилната посока. А в други аспекти, където не съм чак толкова добър пример или съм го осъзнал вече, да се опитам да ви предпазя от личните си грешки. И така правя този канал Дон Антон с най-чисто намерение да бъда полезен на всички вас. За момента каналът ще бъде безплатен финансово, но не изцяло безплатен. Заплащането ще става чрез вашите резултати, т.е. вашите успехи, които споделите с мен. Те ще ме заредят с енергия да продължа и да ми покажат, че има смисъл от това, което правя. Защото и аз самия съм получил даром немалко помощ в живота и не винаги съм се отплатил на моите учители от ранно детство, юношески години. И спомням се, когато завърших гимназия, бяха минали 1-2 години, трябваше някакви документи да се изкарам. И разговарях с двамата евгениевци от моята гимназия, които бяха заместник и директора и самия директор. И понеже осъзнах някои от моите грешки и че не успях по най-добрия начин да се възползвам от помощта, която те ми бяха предложили, исках да им се извиня и да им благодаря. И те ми казаха: Антони, няма нужда да ми благодариш и да се извиняваш. Благодарността си може да изразиш чрез твоите резултати от твоя живот. И не знам дали те лично биха се почувствали горди от моите резултати, понеже имат най-вероятно по-различни стандарти за успех и виждания за какво е успешен човек в живота. Но вие самите стига да ми пишете в коментарите как съм успял да ви бъда полезен, какви промени сте успели да направите във вашия живот. Или ако се срамувате, може да ми пишете анонимно в Instagram. Това ще остане само между мен, вас и собственици на Instagram или която да е друга платформа, ако ми пишете лично съобщение. И това ще ми даде сила да продължа и да знам, че има смисъл от това, което правя. И така се прехвърляме от слънчев Виетнам до най-студения град в света с едно по-весело обращение, за да отпразнуваме началото на канала, както и вече от миналия ми имен ден. Докато си хапвам сладолечи на минус 41, 2-3 градуса, мога да стоя и по-дълго. Но ще бъда кратък днес, понеже камерата не знам дали ще оцелее. За първи път сладолечи, което беше тота преди да стоим и хапвам в най-студения град. Днес обявявам новия канал Дон Антон, в който ще се постаря да ви помогна да бъдете хора, на които мога да се разчита. Дон означава господин, а господин е надежден човек, на който мога да се разчита. Аз се стремя да бъда такъв за себе си, за своето семейство, за нашето общество и за цялото човечество. И ще се постаря да ви дам правилните съвети, да бъдете и вие такива хора, какъвто аз се старая да бъда. Възме, Жана и български говори. Без допълнително отлагане да се потапяме, да го знам. Няма проблеми. Лице опори ще да го направя малко. Да покажем само температурата, но няма как да я хвана тук. Има как да я хвана дръжката на камерата. Да покажа набързо температурата, която беше минус 44 преди малко. Като дойдох, но вече е минус 42, минус 43. Вече малко се постоплих, малко от малко, не изцяло. Николай, можеш ли взят мой морожен, который был тот? Да, принесу. Да, спасибо, спасибо. Носят на сладолечица. И докато ми замръзат тук гърдите, ще направя малко бейтербийски лицеви опори. Ако се получи, което е доста опасно, не го препоръчвам. С голи ръце на пръсти.
Опа! Знам, че това е мой нов канал. Ще бъде полезен за всички вас. Няма да ви уча, може би, поне не в началото, как да се правите по 50 или се опори да се хапвате сладолет на минус 40 няколко градуса. Има доста по-важни уроци. И нека всички бъдем едни достойни мъже и достойни хора, на които може да решат и нашите семейства, и ние сами на себе си, нашето общество и нашата родина, а и цялото човечество. И целта на този мой канал не е да ви убедя, че аз съм някакъв гуру, който е всемогъщ, всеможещ и всезнаещ, докато вие сте някакви некадърници, които винаги трябва да се допитват до мен до края на живота си. Не, целта ми е дори да спра с видеята един ден, защото не искам или не мога да продължа да ги правя. Вие сами да знаете как да мислите и да можете успешно да се справите с проблемите, трудностите, изпитанията, изкушенията, които неизбежно живота ще ви поднесе. Докато продължавам да се хапвам сладоледчето вече на топло, искам да знаете, че аз вярвам във вас, вярвайте в себе си, вярвайте в Бога и всичко ще се получи. До следващия път.